Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в YouTube. Надявам се да ви харесва, а ако не ви харесва, не, то няма такъв избор. Всички знаете много добре, че това е място, където мога да гледате и да си изкарате хубаво. Днес при мен е едно момче изпътувало целият този път от Казанлък до Франция, че по едно време даже избързия влак. Където някъде из Франция на едно от момчетата останало зле и спрели да повръща. Може си представиш какъв човек? Един човек, който е печелил 4 пъти Лигата на България. Още никой не знае по какво, не съм казал. Печелил е купа, печелил е купи, бил е треньор. Никой още не знае за какво, защото не съм ви казал кой. Бил е и все още е автор на роман. Същия човек, който печели купи, прави романи. Вие може си представите за какъв човек става въпрос. Да, той седна и написа книга. Първият такъв човек, който не написа нещо за себе си. Не седна да си направи автобиография, а реши да направи роман. Къв роман, бе, Джанам? Криминален. Кво? Кво става тука, бе? Тото кой си е викнал? Викнал си едно момче, което рано-рано в живота си е бил отвлечен. После обаче му е харесало. И става все по-странно. Ще разберете кой. Само когато си отговорите на въпроса, има ли човек, който може да вкара от 9 удара, 10 гола от пряк свободен удар от средата на игрището. Има, да, ето го. Той е при мен, тук е човека фал, човека пас, човека движение, малкия голям нападател, атакуващ нападател, атакуващ халф нападател, виж, ме извиниш. Христо Янев. Батице, благодаря, че си тук при мен. Браво, браво, ура! Ура! Исках да те питаме само от началото, като как си от Казанлък. Аз имам една братовчетка, две братовчетки от Казанлък, да ме извинят. Две братовчетки от Казанлък, едната спечели, как се води там, Мис Роза? Царица Роза, може би. Царица Роза! Виж, такто царица пчели, там, знаеш, в Казанлък как е с розите. Ти си от Казанлък и вашите, цялото семейство, колко знам, са цесекари. Това е истинско ли? Абсолютно. И че се от Казанлък. И че се секари. Добре, бе, ти как започна да играеш в футбол? Първо, здравейте на теб, на всички, които те гледат. Благодаря. И теб гледат. Да, трябва да кажа, че дори преди шоуто е интересно, пък се представям по време на шоуто. Да. Да. Как започнах? Може би по стъпките на баща ми. Да. За мен беше много интересно да отивам, да гледам това, което той прави. Той беше тогава активен спортист, футболист. Доколкото знам, е играл професионално ниво. Професионално ниво е играл, да, има победа и срещу Ювентус. Аха! Да, и аз използвах времето, когато той имаше тренировки, да бъра с него и се запалих по футбола. Просто нещо, което ти доставя удоволствие, нещо, което ти влече отвътре, да. Не можеш да избягаш. Да, верно е. Верно, аз те разбирам напълно. Добре, играл на професионално ниво, това е много професионално ниво. Ама играл срещу Ювентус или бил Ювентус? Играл е срещу Ювентус, да. И е побеждавал Ювентус. А така! Ти победи ли Ювентус? Дори на PlayStation не съм. Добре, знаеш какво? Ти започваш там да играеш в отбора Розова долина, нали така? Ама на колко години отиеш на първа тренировка? Връщаш ме много зад годините. Бе? На 6 годинки съм бил, когато съм направил първа тренировка. Аха. При Венко Паликарев. И трябва да ти кажа, че нямаше възрастова група за мен. Да. И за моето желание. И трябваше да тренирам с по-големите батковци, с да. Тодор Янчев. Да, вие сте. И доста шамари изядох, докато стана футболист, нали? Ти оттам ли се познаваш с Тодор Янчев? Абсолютно. После случайно по едно и също време подписахме с ЦСКА, пътувахме заедно в една кола, гледахме заедно финал на световното и започнахме първа тренировка заедно. А искаш да кажеш, че твоя човек през кариерата ти, който е бил така около тебе, дали искаш или не, друг въпрос. Тодор Янчев е бил с теб по случайност на всичките тия неща, защото да те купат същата година в ЦСКА е чисто случайност. Да решите да сте от един град. Вие не мога да решите това. Това е случайност. Всичките неща, които се случват при теб, той се появява. Ние не знаехме до момента, в който тръгнахме за София. Организирахме се да пътуваме заедно. Аз тогава трябваше да пътувам с влака или пеша. И как избрах да пътуваш? Избрах да пътувам с него. И оттам нататък трябва да ти кажа, че съм много благодарен на него, на неговото семейство, за това, че в много неща ме е напътствал, дава ми много правилните съвети, много точните неща ме е казвал и аз съм се слушал в тези работи. Той като батко? Ми не само като батко, като човек с повече опит, като човек с наздраве, като
човек, който така вижда някои грешки в мен, той и жена му са имали така възможността да ми казват доста мои грешки. Ама ти ги слушаш, нали? Ами в повече случаи. Ама искаш да ми кажеш, че ти се научил да си разпознаш грешките? Когато ми казват хората и са откровени с мен, да. Тогава ще ти дам една грешка. Ще ти кажа веднага една твоя грешка. Давай, ще боли ли? О, да, о, да. Отишъл си да играеш в Берое като дете, човек. Ти не си отишъл като юнош, ти си от дете. Теб като много рано, фактически ти от Розова долина отиваш в Берое. Са, за непознатите... Още по-странно ще ти кажа нещо, което не знаеш. За непознатите това е на 2-30 км. Ти не си избягал много. Но си живял в пансион. За много малко. Да. Ето това ми обясни защо. Ти ми обясни откъде знаеш всички тези неща. Абе, аз ще ти кажа защо. Аз имам приятели значи, първо, кандидатствах в Михайлова техникума тогава след завършване на 8-ми клас. Да. Имаше 400 кандидати, едно от най-добрите училища в Казанлък и от тези 400 кандидати 360 бяха скъсани. И аз за мое голямо изумление не бях сред тях. А бях сред... сте приели? А, не мога да разбера как. Не, стига, не е вярно. Не ти вярвам. Така. Бил си подготвен? Не, защото почти никой не ми се случи това в живота, докато бях малък. И обаче аз предпочетох да отида да започна в спортното училище в Стара Загора, да избера пътя, по който си мислех, че мога да се развия, имам по-голям шанс. И за което не съжалявам, да. Но нараних майка ми, защото тя много искаше да се развия като лично също така. Но в крайна сметка успях по някакъв начин и пътя, който съм поел е нещо, което ме е довело до тук. Добре бе, а майка ти е литератор, нали? Преподавател ли? Точно така. А, така, преподавател. Български литература, френски. И те приемат в механотехникум. Ти да видиш. И ти кажеш, мамо, супер, отивам да ритам матч, да ритам топка. Не, казах, мамо, прехаме, имам оценка, която ми позволява да вляза, но избора ми е съвсем различен, поем пътя на баща ми. А той какво каза? Той каза, добре, ще закарам. И си обича акъла, да. За да не стане така да съжаляваме за избора, който си взел. Чакай сега, това какво се, какво е? Осми клас, седми клас, осми. Нещо такова. Точно. Значи осми клас ти отиваш в Стара Загора и започваш да живееш в общежитието на Берое. В спортното общежитие. Да, верно ли в стаите ти са влизали пловкини? Значи ти влизали са не само пловкини, но съм ял шамари от пловкини. Да. Много голяма изненада, имах приятели борци, които... Те пазиха от пловкините. Ме пазиха от пловкините и не позволяха се възползват по мен по къвто и друг начин. Защото освен физически е имало и други начини, по които могат да се възползват. Да, верно е. Това е... О, здравейте! Как се кажете? Подводни камъни. Буквално са правили подводни камъни. Ох, майко ми, от тогава ще ми разкажеш, ама... Изпий си водата. Чай да готвя, да хидратирам се. Имам нужда да... Значи много е важно за човешко тяло да бъде добре хидратирано. Да, ще говорим и за тази работа. Ти си избягал от тия, които се хидратират добре, благодарение на борците. Значи, последно време от моето предаване, не знам как, постоянно тръгват някакви новини. И сега предполагам, че това ще бъде в някой от жълтите такова. Нали, а борци спасили Христо Янев от пловки. Няма ще... никакъв проблем. Да, добре. Да го нямаш като такова. Кажи ми за Берое. Е, тук вече става много интерес. В крайна сметка не оставаш да живееш в това общежитие. Значи начина на живот, който се водиш тогава, не ми позволяваше да бъда концентриран с това, което ми предстои. Аз обичам да си лягам рано, обичах режима, нямах навиците да хоря, да излизам и да правя 1 000 000 глупости. Ти си мечтата на треньора. Абсолютно, бях стеснителен, притеснен, даже бях лузър фитнес стеснителен. Ама аз не съм чувал някой да каже, някой от моите съотборници да каже, аз обичам режима. Значи, как обичаш режима? Просто не обичах късните часове, нека така се изразя. Да, имах една случка с един мой приятел, който в момента е в щатите. Отидохме един купон, имаше едно готино момиче. Да. И се оказа, че дойде полиция в 11:30. Точно двамата, които трябваше да излезнат, са точно тези, които нищо не правят на това партия. Кай честно. Да, и ние се прибрахме. И ти викаш... До тук аз бях до тук с купоните. Абсолютно. Махам се от това общежитие. Не е за мен това нещо. Къде отиде като свърши общежитие? Нашите ми така осигуриха квартира. Браво. И почнах на квартира, докато ми дойде момент, в който скачих в мъжки отбор. Колко и не ми време осигури... отне? 5-6 месеца ми отне да така да оформя оплакванията си към родителите си, за да разберат, че това не е моето място. Да. И че трябва да се махна там, че най-малкото, което получавам като терор е нещата, които сме чували, да, за тези общежития. Да, да.
но всичко останало като поведение и начин на обноски и така нататък не ми харесваше. Колко време изкара ти в дюша на Берое? Ами от 8 до 12 клас, де факто... Не искам да кажа, в мъжете си влезнал в 12, не си влезнал в 11, не, примерно? Или... Да, бях ученик, като влезнах в мъжки отбор. Интересна случка тогава беше, излизаме да тренираме, тогава бяха много силен отбор Берое, бях в А група. И аз излизам да тренирам с тях, обръща се един от по-опитните футболисти и казва: Юно, ще днеска нямате ли тренировка? Да, така че представи си, имаше случки, в които трябваше да се събличам на кантара. Влиза ти треньора. Си колко кила си бил за мъже, бе, човек? Ти си бил... Ти сега малко повече от сега, между другото. Малко повече от сега? Да. Не, шегувам се. Долу горе на същите килограми съм бил... Цял живот. През цялата си кариера. Въпросът е, че в един момент израснах малко и на височина, защото тогава... Да, затова идва оттам джуджето, нали? Ето, аз гледам да не го казвам. Ти гледаш да не го кажеш, но си го записал, искаш да го кажеш, търсиш повод да... Къде съм списал? Аз лично съм писал. Аз тук стоя сега, жена ми, ако ми пише, дойме да къпем детето. Кажи и след малко. И това чакам, и не че друго. Така, та идеята ми е, много интересни неща видях тогава в школата. Имах възможността да имам много добри съотборници, много добър треньор в лицето на Румен Бранников. Да. И получих не само така спортно образование, но и чисто житейско. Той ме научи на много ценности, които по-нататък ми останаха в живота. Добре, я ми кажи, какво е... Как ти се общава, че влизаш в мъжете? На тренировка ли те викат? Ти как се чувстваш такъв момент, бе, човек? Изведнъж от Розова долина, след малко влизаш в мъжете и то къде? В А-групата. Ти не влизаш някаква елитна... А-група Берой, който е ставал шампион и така нататък. Да. Първият път беше треньора ни съобщи на 4 човека. Имахме много талантливо поколение. Единствено от целия отбор, може би аз не попадах в мъжки отбор, не попадах в националните гарнитури. Само ти не си влизал? Бях много слаб физически. Това е самата истина. Много слаб физически бях. Критериите, по които тогава избираха футболисти, бяха малко по-различни. И аз не отговарях. Каквато и техника да имам, да. Каквато и техника да съм притежавал, просто те ме смачаха физически. Ще му се обаря после. Кой ти занимава? Така че... Манчев? Дай я додигна, ще му додигна. Така че на този етап викаха съвсем различни футболисти. В един ден получих възможността да отида, да се докосна до първи отбор, да получа възможност да тренирам с тях. След това в период от няколко месеца не получах такава възможност, докато отбора не изпадна в В група. И един ден имах част по история, няма да забравя. Един от помощниците дойде, чукна на вратата и каза: Ицо Янев, Ицо Терзиев, се качваше с мъжки отбор на матча. А ти си в история ли, човек? И с такъв госпожо може да нямам отсъствие. И продължава историята. Отиваме да играем с Олимпик Твърдица. Да. Да. Велико, това е велико. От никъде, нали? Да. Аз ентусиазъм, голям, излизам на терена. Олимпик. Два часа преди матча да видя как е терена, да видя скиловките за идва един човек и казва: Момче, ти къде? Казвам, имам матч. Той казва: Аз знам, че имаш. Прибирай се в Русабликаната. Такива бяха времената. А ти опитваш терена, да? Хубаво да се знае. Да бъда професионалист. Къде, какво има, да? Абсолютно. Добре, бе, кажи ми първите моменти в Събляканата. Старите футболисти какво правят? Моля ти разкажа едно нещо. Само... Ти всичко може да ми разкажеш. Слушай, просто колко е добре да ми го кажеш. Игра на един благотворителен матч с Бербатов, Владо Манчев, ти, Дули даже игра, Руди и Лъчето. Абе, много хора бяхме. Играме един благотворителен матч, така ритаме, там правиме ние какво правиме. И аз, ти и Владо Манчев сме в един отбор и Лъчето мисля, че ни вардаше тогава. Играме срещу отбора на Бербатов. И аз... Ти отнемаш топката, подаваш ми на мене, аз я вкарах между краката на Бербатов и я давах на Владо Манчев и Владо вкара гол. Ние се израдвахме, всичко окей, и на полувремето влизаме в Съблекалната и ти такъв: Айде бе! Абе, как му я вкара между краката на тоя? И аз се смея, нали, радвам се, такъв, ти това никога да не го правиш втори път. И аз такъв: Що е той, вика? Как ще правиш, как ще вкараш вика на Бербатов между краката? Вика, че имаш уважение, нали, към него. Аз не съм искал, даже аз не бех искал. Аз не исках. Това го има на клип, че ще го дам на Емо да го сложи, как ти ми подаваш. Има го на клип, как е станало, не знам. И това обаче е уважението към старите футболисти. Дори на тренировка не можеше да им се вкарва между краката, не можеше някой път вратар, ако си не мога да успа да фанеш. Няма да я фащаш. Ще се формиш грешен ъгъл. Но няма да го излагаш на тренировка. Хвана го този период от време, между другото. И това ще я да кажа. Ти имаш ли такива ситуации при старите футболисти, когато влизаш в мъжете? Имах много такива ситуации. Спомням се такива конкретни случаи с един мой много така особен съотборник. Той беше голямо парде. На една тренировка всеки му вика:
Подай ми топката. Той накрая отиде, взел чувал с топки, две топки. И за всички. По име. Тупа една топка на един, тупа една топка на другия. И след това виж как се прибира на спринт с обликалната. Но имах много как такива истории. Някакси в момента прехода, който се прави между това поколение и по-опитните футболисти с обликалната е по-различен. Да, как е сега? Значи преди спомням конкретни ситуации. Аз се обръщам към треньора, нали, тренер. Ери, си какво сте го казва? Чакай, какъв тренер съм ти? Аз съм ти другарио. Аз на тебе викам ли ти пишлигар? Викам ли ти пишлигар? Така че, да, уважението беше малко по-различно и това ни възпитаваше по различен начин, между другото. И това нещо сега липсва в отборите. Добре, сега обаче, днешно време, как приемат ти си треньор, бил на ЦСКА? Това, дори не искам да знам какво означава като гордост това за теб, имайки предвид, че ти, баща ти, дядо ти сте били ЦСКАри, човек. И сте ЦСКАри. До момента, в който най-накрая ти отиваш да играеш в ЦСКА и не само отиваш да играеш, а ставаш Христо Янев, брат, от ЦСКА. Постигаш за мен всичко, което може да се постигне с ЦСКА по това време. И оттам насетне, след футболната ти кариера, се вършиш като треньор. Ако вашите са били горди, че си бил част от екипа на ЦСКА, накрая да си глава на екипа на ЦСКА, не мога си представя какво е било като емоция за тебе това нещо, да станеш ти, това се казва буквално лидер, е това вече е ултимейт лидера, капитан е лидер, но треньора, ти на мен е пишлегар, нали, това е истинския лидер. Какво да си треньор на ЦСКА, бе, човек? Аз съм лескар, но това нещо е огромно, бе. Аз съм от Ливърпул, няма проблем. Добре, окей, аз съм Ливърпул, знаеш. Въпросът е така поставен, е малко сложен. Значи, за това горе, като си говорихме, казах, че избирам треньор, защото като си футболист, всичко е много лесно. Излизаш, имаш точни наставления, забавляваш се, истински се забавляваш. Да. Докато като с треньор отговорността е по-голяма, забавлението е протича в съвсем различна форма. Забавлението е тогава, когато футболистите свършат това, което си планувал, и го направят още по-добре с начина, по който го правят. За мен да бъда треньор на ЦСКА беше невероятно като изживяване. Да. Самия факт, самото напрежение от това дали си свършил работата през седмицата, дали си дал нужната информация, дали си направил нужното в тренировъчния план. Това, което успяхме с Владо Манчев да направим и с екипа, който имахме, е нещо, което първо ще остане завинаги в нас. Не ме интересува никой друг кой какво си мисли. Това, което постигнахме, защото двамата с него сгубихме един отбор от нищото. Аз исках да допълна нещо, но кажи го ти, аз ще го допълна това. И сме се сблъсквали с неща, за които хората въобще не са предполагали. Преди мачовете с Берое, преди мачовете за финала за купата, преди мачовете в В-група, когато... Какви са ти неща, които се сблъсквали? Ами, да, даваш възможност. Сега разбирам какво е един опитен треньор да даря възможност на един футболист, който никой не знае за него, да получи шанс да покаже най-доброто, на което е способен. Както в нашия случай беше примера с Валио Антов, когато започна да игра на 15 години. Ми Преслав и той? Преслав беше футболист с опит, който ни помогна в момент, в който много малко футболисти бих се нагърбили долу да играят ЦСКА. Както беше случая с Божидар. От школата на ЦСКА футболисти, които се качват в първи отбор. За мен това беше голямо удоволствие, когато бях футболист на Берое. От юношеската формация на Берое, от една съблекаване, когато цялата мечта е да влезеш и да бъдеш единствения, който играе в първи отбор и който може да се прибере вкъщи доволен и да каже, добре, всичкият ми този труд през годините дава резултат. Така че е много важно това, което прави треньора. Моят подход е малко по-различен от този пример на господин Енчовски, с който тогава давах този пример. Да. Но той беше легенда на Берое и аз бях длъжен да съобразявам с него. Както моят начин на поведение кара моите футболисти да съобразят това, което ние искаме като екипи, като изисквания. Айде да поговорим тогава за това. Слушам те. Какво става с тия юноши? Всички казват, нали, всички го говорят и знаем много добре, Пенев, поколението, юношите, които изкара. Между другото, ти си треньор на ЦСКА, който е изкарал най-много юноши. Ти взе най-много юноши и направи отбор от тях. Мисля, че над 7. Докато той не е взел толкова през всичките години. Той имаше голямо качество. Той взе футболисти, които... Но искам да кажа, че ти си треньора от днешната история на българския футбол, който даде шанс на юноши. И ето, че нищо лошо не стана. Даже напротив. Защо
И къде се къса тая нишка? Не говоря за влизането на юношите в мъжете. Аз знам, че те няма да влезнат в мъжете, ако не са достатъчно готови. Нишката се къса някъде на 4-15. Да. Какво става там? Истината е, че там някъде се къса нишката в целия български футбол, не само в детско-юнската школа на определен отбор. Значи, изискванията, които вече големите отбори имат, те футболисти да влязат подготвени не само физически, които ние отстъпваме, да, ментално, да, тактически. Ние отстъпваме в това отношение. Първо, отстъпваш физически, като отстъпваш физически, ти гледаш да наваксаш някъде другаде в това, което правиш, да, и нещата се натрупват. Това, което преди ти да ми поставиш така въпроса, дори не съм се замислял, че толкова много футболисти от школата на ЦСКА са играли за първи отбор, макар и на ниво В група, достигайки финал и участвайки в такъв форум, който дава възможност на феновете да погледнат, че школата на ЦСКА всъщност функционира. Аз смея да твърдя, но това е само мое мнение и не задължавам никой с него, че в България има много талантливи футболисти. Много талантливи млади футболисти. Дай някой. Кажи кой да гледаме. Кой да гледаме и да следим и викаме, ей, това момче е наистина. Има качество. Например, в момента в школата на ЦСКА и в първи отбор има футболист на ЦСКА. Да. Владо Манчев го е изградил и го е, да, и го е направил. Понеже знам, че после ще записваш, сете как се казва и ще ти кажа. Добре, окей. Мартин се казва, но забравих фамилията. Ще го погледна и ще ти кажа. Добре. Но идеята, има футболисти, има млади български специалисти, които ги разбират. Давам ти пример с Владо Манчев. Той взима един отбор от нищото и изгражда футболист, който стига до първия отбор. Да. Това е нещо много добро, защото големите школи правят точно това нещо. От един набор те варят един футболист, който стига до първия отбор, да, на който обаче първият отбор залага, имат план за неговото развитие. Ето тук какво става? Значи, ние нямаме план за развитието на млади футболисти. Значи, пред очите ми се развили двама или трима много млади футболисти. Извинявай, стана ми смешно, защото се сетих защо нямаме план. Аз знам защо нямаме план. Нямаме план, защото имаме много пари, защото ние сме много богати отбори. И защо са ни юноши? Ние ще купим някой Бензема, примерно. Няма такъв футболист. Родопа Смолян. Да, и това е другия вариант. Що ме развият юноши, като нямат пари, бейцо? Ами, опираме пак до много неща. Условия. Сега и условия нямат. Понеже ти си имал. Извинявай, аз, ти, лучи ми сме играли на сгори. И аз съм играл на сгори. Тъжка, прав си. Въпросът е, че вече ролята на родителите, ролята на, на това как репада в каква среда, училището, това колко треньора изисква от тези деца да учат. Пак дам пример с Владо, защото той ме предучители. Да, да. Той изисква от неговите деца да, са добри да бъдат добри ученици, защото не всеки от тях ще се развие като футболист. И това е правилното. Така е. Един ден той няма да стане футболист, но трябва да има да продължение в живота и това продължение, когато си учил в училище, имаш малко мозък в главата, да, да развиеш нещо друго, което може да ти даде шанс в живота. Факт, така е. Така че има много неща. Когато попадне едно такова младо дете в първия отбор, напрежението е голямо. Той се притеснява. Отделно може да падне с отборници, които, ако са били от нашото поколение, могат да го сипят буквално за един месец. Да. И тогава вече идва и другия момент. Трябва да си характер, трябва да имаш качества да устояваш позициите, които си извоювал. Това вече момент е отвъд таланта. То е част от таланта. Защото като взимат млади футболисти на Запад, те не взимат само продукта, който виждат на терена, те взимат дисциплина. Взимат култура, взимат личностни характеристики. И те се интересуват кога идва на тренировка, кога се тръгва на тренировка. Проблеми са дали в съблекаването, има ли мозък в главата си и така нататък, защото те искат да пасне на концепцията, която има клуба за развитието на млади футболисти. Защото клуба има концепция. Разбира се, те за това го взимат. Това е идеята. А добре, има ли други български треньори, които знаят това, което ти казваш? Разбира се, аз имах възможността да бъда в пролицен с много талантливи български футболисти, които сега имат вече лиценз и тапия за треньори, да, и които са били на места, на които са натрупали опит, какъвто никой друг в България не е виждал. И мога да дам примери. Мариан Христов бил в Германия. Да. Светло Тодоров бил в Англия и в момента е в Англия. Да. Значи хората ги уважават там, защо ние не ги уважаваме тук? Кишишев, Милен Петков. Да. А защо, Веро? Като казваш? Томаш беше в Молкурс. Тошко Янчев. Ивайло Петков. Да. Това са хора, които са видяли, били са на места, където футбол е издигнат на пиедестал.
Те са получили не само футболно образование, те са получили във всяко едно отношение. Как да се хранят, как да почиват, какъв режим да имат, кое е най-добро за тялото, кое е най-добро за главата, кое е най-добро за краката. И те могат да определят това нещо много лесно. Mm-hmm. Много лесно. Просто трябва да получат възможност и доверие да развият идеите, които имат. Имаме млади български треньори, които са много по-добри от тези, които са в момента в отборите, в Агрупе, го казвам, абсолютно безпристрастно. А тогава защо на тях не им се даваш шанс? Много пари ли искат, за да бъдат треньори на тия отбори? О, не. На треньорите, които идват от чужбина със статут на, на всякакви, да, ми се дават заплати такива, каквито биха получавали български треньори, а те могат да получат шанс да развият качествата, които имат, защото те безспорно имат качества, бъдейки на места, на които са били, и давайки опита, който имат. В смисъл, не взимат български добри треньори, за да вземат... Аз лично не мога да си дам обяснение, защо в България не се залага на български треньори. Защо, примерно, Футболния съюз не изисква да развиваме български треньори. Да. Защото има кадърни треньори, които първо искат да се развиват, които имат мозък да развиват отборите, в които ще попаднат, и се нуждаят единствено от доверие, от подкрепа и от шанс да реализират идеите, които им се въртят в главата. Защото ако в едно общество казваме, че хората, които сега ги издигаме на пиедестал, когато са били никой, сме казали с тях, че са смотани, смахнати и така нататък, това, че са различни, не ги прави никъдърни. Да, да, да. Има разлика ли от двете неща? Да. Добре, а вие имате ли някаква асоциация на треньорите в България? Има асоциация на... Не. Да, има асоциация на треньорите в България, но тя... не е толкова добре развита, колкото е може би в западните държави, както и асоциацията на български футболисти не е толкова добре развита, както да, това иска да питам. Вие моли влияете под някаква форма или просто събират там да се пишат с някаква форма? Не, под някаква форма не може да влияеме на, на хората, които управляват клубовете в България, и по-скоро, ако може да има някакво влияние, то би трябвало да бъде така направено, че да бъде насочено конкретно към, към неща, които да са в помощ на развитието на един отбор и на защитаването на един треньор. Ето това исках да те питам. Да, затова питам за тази асоциация. Защото тази асоциация, ако може поне под някаква форма да каже, че при взимане на някакъв треньор задължително трябва да се покаже някакъв план, да кажем двугодишен, тригодишен за развитие на дюш и в последствие значи, брой футболисти. Треньора може да има план, но той е този план. Аз така си го обяснявам. Един отбор взима един треньор, защото те имат план за развитието на отбора. Mm-hmm. И защото този треньор пасва на тяхната концепция, която са приели за развитието на отбора. Ако този треньор има визия, такава каквато има собственика на клуба и клуба като цяло, значи той отговаря на, на нещата, които те са заложени в тяхния план. За 3 години, за 5 години, за 10 години. Колко отбора са такива? Ливърпул в момента се бе устани. Да, добре. Кай за Барса? Не, не, значи, аз казвам, това ми се набило в главата. В България в момента... Кажи в България, да, мога, има ли ги? Не мога, далеч съм от клубовете, далеч съм от това как, как те размишляват. Да. И това, което аз искам... Еми окей, е, тогава си го говорим аз и ти като такова. Да, говорим, ние си го говорим, да. Ами, това, което ти казвам е... Начина, по който случват нещата в клубовете, говори само по себе си. Може би някои от тях имат план и го следват, и той е по-бавен за развитие като клуб. Или трудно го следват. Но в крайна сметка ние сме просто изпълнители и сме длъжни да се съобразяваме с това, което има като изискване. Какво да играеш срещу Левски, човек? Не, когато си в ЦСКА, не говоря за Литекс. Защото не е интересно да си в Литекс и да играеш срещу Левски в ония период. Интересно? Бе, какво е интересно? Вие идвахте и ни бихте като такова. Не беше интересно. Бяхме добър отбор и с лекота ми бихме, но идеята е... Ема не, верно беше така. Литекс ни биеха повече от ЦСКА. Ние сме ви топали. Удоволствие в интерес на истината. Аз трябва да кажа първо, защото тук е само Левскари. Само Левскари. Не, преобладават ЦСКА-рите. Значи аз уважавам Левски. Без силен Левски, без силен ЦСКА няма футбол в България. Е, това първо, да те питам също, да. Това да излезеш да играеш срещу Левски ти доставя така вътрешно удоволствие. Видеш? Да излезеш да вкараш гол на Левски, да се пребереш, да си победител. Да, човек. Да, вътрешно така има един дразнител някъде вътре в тялото ти. Да. И започва сега. Предстои мач с Левски. Какво трябва да направиш ти на терена? Не трябва да падаш на всяка цена, не трябва да падаш, защото след това
първо ните ще те хранят, после твоите ще те хранят. Да, да. И да. След това ти нямаш така самочувствие да се погледнеш в огледалото. Тежко е. Тежко е, мек казано, да се превеш съвлеканата. Първо, треньора ти изнася някаква реч, къде то на тебе ти идва да влезеш от срам, да, да потънеш в земята, той ти говори. Сега, но ти не осъзнаваш, че паднал в този мач. Е, това съм си го мислил. Извиваш, да. Феновете, от момента, в който те носят на ръце, те вкарват под земята 2 метра, заравят те, минава валя отгоре и не те познават. Да, това става за секунди. Така, и удоволствието, когато излезеш от такъв мач и си победител, да, и успееш да зарадваш първо себе си, защото футбола, аз това казвам и на моите футболисти, да, е удоволствие, което доставяш на себе си. Ти играеш футбол, защото си изнесъл от 6 годишен маратонки ти откъщи. Започваш да тренираш с мисълта, като отиваш на училище, ритейки камъчета, си представяш, че вкарваш в някоя врата пред пълен стадион и го носиш, да, това нещо в училище, стоиш в част, не слушаш какво ти говори човек по математика, защото не разбираш нищо от геометрия и алгебра, да, обаче си, да, мислиш как ще вкараш гол в някой голям матч. Да. И стигаш до там, че ти излизаш, защитаваш, нали, в моят случай, стоите на ЦСКА, да, в матч срещу Левски, да, вкарваш гол, побеждаваш. И в един момент си казваш, вау, аз най-накрая успях да бъда част от историята на такова велико дерби. И да се докосна до някои от най-големите, нали? Добре бе, човече, а кога, при подготовката за матч с Левски, не ли, mm-hmm, говоря от позицията на ЦСКА, mm-hmm, как ти казваш, представяш си гол, ти представяш си да ги дръпнеш, да такова нещо, някаква ситуация, mm-hmm, и си такъв, да затича, значи, маната отгоре, само да я дигне манчевия и така ще им го нашием на Иванков, че няма знак къде. Са, беше много лесно с такива футболисти да играеш в такива мачове. Аз имах удоволствие в ЦСКА да играя с някои от най-добрите нападатели в световен мащаб. Говорим, да, за Манчев, Бербатов, да, Любо Пенев. След това за къв състав, национал отбор, да, играх с Мартин. Да. Нали, футболисти от калибър, какъвто гледаме по телевизията и си казваме, добре, бе, как се развива този футбол. Ние имахме такива футболисти, докосвал си се до тях, да, и в крайна сметка разбираш, че футбола, както границите са много близки, да, така са и толкова далечни, защото те, които качества имат, другите ги нямат. Нали. Та, идеята ми е така, не се настроиваш предително. Значи преди мач с Левски се настроивах, не исках да попадам в полезрението на Гошо Марков, на Илян Стоянов, на Илян Стоянов, на... Да, на Топчо, да, на Топчо, да, да. На легендата, защото направо имаха брутални влизания. Да, бе, как играеха футбол тия хора? Беше ли ти... То не е трудно, то по-скоро ти е такова бързо да играеш. Може би за това футбол беше малко така... Емоцията беше различна, защото беше трудно. Мъжки футбол як. Беше мъжки футбол як, спомня си в тунелите, скандали, спомня си лагерите. А преди лагерите... да излезнете ли? Преди да излеземе в тунела, идва, да, Гошо Марков, и фактично ти му подаваш ръка, той е туп. Бум, един в кръста. Да, почват такива леко психоатаки и така, да, нататък. След това свършва матча, той се обажда по телефона, казва ти, пич, добре ли си, как му съм добре? Той те чупил крак. Коста ми отива по дяволите, нали? Ужас! Обаче го приемаш. Трябва да правиш разлика на терена, да, и извън терена. Защото ние извън терена сме абсолютно еднакви хора с всички, да, останали. Добре, същите сме. Какво значи дразнител на терена? Спомняш си някаква ситуация, аз моят треньор, знаеш какво ме караше на корнерите? Да ги блъскам тук отзад между прещените с палчето и вика, стои така, хоп, и ги ръчках като скочат. Моите треньори на корнерите ме караха да оцеля някой от нашите по главата. Ти си отръсна, да, ти ги дигаш, да. Но, дърпахме си гащите, като скочи гащите му ми остават в ръцете. Аз колко ми е да ме дръпне някой да ме събори, аз бях кожа и кости на терена, но... Ма пък ква коса. Нали? Като е заметна. Беше чудо, бе, човек. И тичаш и така отзад като фанфан валет. Леле, как си? Аз съм лескар, не забравяй. Аз съм лескар и така съм искал да не я пипаш. И съм викал, давай Гошо, ритни го. Добро момче си ти. Дай, че ми сте такова. Подуша, виж си водата си, земи на вода. Дехидратирах се сега. Мали как съм те мразил, нямаш идея. Значи, не мразил, ама не си ми бил срещал, приятен. Срещнах след това. Не, честно ти кажа. Не, откровен. Не. И влитък с ми не беше много приятен. Значи ако съм знаел, че толкова... По принцип срещам хора, които са ми казали често, човече, много съм те мразил. Даже си имал с отборници, с които след това играх в Литекс. Да. Примера е Пламен Николов. Влизам в стаята, слагат ме с него в една стая, влизам, той, нали,
Викам, момчето, вие си остатан ли спокойно, с мен си остане, няма проблем. Да. Той каже, леле, колко съм те посол по мачовете, обаче след това изграждаме връзка, която вече да. Двамата с него сме така в много добри отношения, човек, на който може да се довериш, така нататък. Абсолютно. Не знаеш живота къде ще хвърли, как и така. Хората остават с много грешно впечатление за всеки един от нас, осланяйки само някакъв медиен такъв образ и изграждайки си мнение за някой с предубеденост. А значи? Виж какво ми написа преди два месеца ти. Ета, щуртия. А ти си го видял все пак? Аз такъв. Аз много, нали, така, цел живот да не пипаш топката, да си във въздуха, ако можеш да играеш на герена 2 метра въздуха, ще да съм най-щастлив. И после, нали, като се запознахме и разбрах колко си позитивен, колко си усмихнат, колко си готин и как всичко това човек преобърна цялата ми представа. Аз не съм те мразил, но съм бил такъв да не пипа топката. Но не си можел да ме гледаш и... Не, бе, не е вярно. В червата аз... си искал въобще докато да не излизам на герена. А, не, исках да не излизаш, да, факт, така беше. Но само на герена. Мисля, хой, ритай там на други места. В лъчката съм вкарвал, няма проблем. О, не, никакви ява не. Но на герена не. И виж какво ми пишеш. 9 март, изключителен, феноменален. Напълни ми душата, поздравление, страхотно изпълнение. Това бях шаги тая вечер на капките. Беше шаги, щупини главата, танцувахме вкъщи. И после разбрах, че си ти и реших да те пиша. И викаш, ама тото ли бил това? Викам, толкова фанат къв теме, врач. Да, бе, човек, и се прибирам отзад и гледам Христо Янов и писал. И много се израдвах. Много се зарадвах и тогава... Защо да не кажеш на някой нещо хубаво? Когато да. Можеш да му го кажеш и когато той заслужава да го получи. Защо се спираме да казваме неща, които мислиме за някой, да. Само защото сме предупредени, то е от Левски. Но човече, какво значение? Да, това няма значение. Това няма значение. Не, особено пък сега. Или при положението си ми казал в една събликана, човек, мразата, не мога да гледам. Да, аз виждам нещо хубаво, тези шон ти го кажа това нещо. Да, аз пък те обичам. Чакай сега, тук отиваме вече в друга, ако почваш да ме сваляш. Не, виждаш. Да кръстосам краката, защото това е на флирт малко. Аз съм от Ботевраца. Аз съм от Ботевраца. Значи, за мен казах, има само един отбор. И аз съм ливърпулец. И се надявам сезона да продължи да може да видя Ливърпул шампион. Абе, всички това се надяваме и ще го видим. Малко маят за Атлетико, ама няма да го говорим. Това не мога, това беше бата ситуацията. Ма бяха добри, бе. Майка към стара. Добри бяха Атлетико. Кажи ми обаче ти като треньор, правиш ли го това? Какъв тип треньор беше? Е, да, пишеш или им беше страхотен? Какъв тип треньор си? Така ли се чувстваш? Когато някой се е справил добре, ще дойдеш да му кажеш евала, и когато се е справил зле, ще си първия, който ще му каже не. Не беше добре днес. Защото има треньори, които знаеш много добре. Не си добре, днес не си добре, други ден е добре, той вика. Това му е одобрението. Значи, има стереотипи на работа и съм се опитал във времето да изваря най-доброто от всеки. Защото съм виждал треньори, които са строги. Виждал съм треньори, които не са били обективни. Виждал съм треньори, при които имало разделение. Обичам да бъда точен, честен. Да. Когато трябва да се каже нещо положително, обичам да оказвам пред целия отбор. Когато има да се каже нещо с агресивна критика, в което има негативни частици, да бъде насаме, да, за да може другите, да. Този човек, на който оказвам, да разбере посланието, което имам към него, и да разбере, че в контекста на това, което казвам, означава, че аз виждам в него нещо повече. Той има качества, които не е показал в конкретната ситуация и трябва да ги развие. Но ти знаеш, че ги има, да. Разбира се, щом залагам на него в крайна сметка и щом искам да проведа разговор и диалог с него, значи виждам в него качества, които той може да покаже на терена, може да бъде първо полезен на себе си, на мен, на отбора. Между другото, ти си човек, който вижда качествата и в предварителния, така да ми така му викат, предварителен разговор. Ние тук не му викаме предварителен разговор. Горе, докато си лафехме. Горе, ти каза, когато ти играеше в Гренобел, номер 7, Оливие Жиру. Ти си играл с Оливие Жиру. По-скоро той е играл с теб, защото ти тогава... Не, по-скоро аз с него съм играл, защото той беше в отбора, аз като отидох. Е, да, но ти си по-опитен по това време. Ти се, моля ти се, какво говориш, какъв фал имаш, един фал там, дед ги застреля като прасета ти. Както и да е. Ти тогава си видял и той, че става за футболист. Трябва да си много сляп и тъп. Това е очевиден пример. Оливие Жиру.
какво правиме с хора, които имат, които не са очевидния пример, но стават добри футболисти? Имаш ли нюх за такива? Имал ли си преди, когато си играл като юноша с тях и си казва, ей, това момче е много добро, обаче то не става футболист. И някой, който си каже, той е добър, но шо го държат резерва срещу нас, и после той става гати играч. Знаеш, сега ще ти кажа, понеже въпросът става много дълъг и обхвана много неща. Да, така. Сега ще ти кажа нещо. Виждал съм в ЦСКА, не само и в Берое, да. Съм виждал таланти в Литекс. Таланти, да. Истински, нешлифовани диаманти, които подходът към тях не е правилен. Ето, така. Тяхната мотивация не е достатъчно силна и те губят първоначалната си амбиция, която имат, за да достигнат до там, за където са тръгнали. И съм виждал футболисти пред очите ме, давам пример с Оливье Жиро, защото ти захвана тази тема, да. И Софиян Фигули, да. Как от едни момченца от школата, как им даваха възможност в един мач да играят 15 минути. В другите 4 мача ни ги взимат в групата. След това в следващия мач го пуснат 30 минути. След това в някой мач го пуснат титуляр. Изварят го на полувремето. Подходът към тях е различен. Очакванията към тях не са толкова големи, не са толкова задължаващи. Няма го това нещо, както тук в много случаи в Левски и ЦСКА. Пускаме някой 18-19 годишен младеж. Той изиграва страхотен мач, защото има невероятни качества. Да. Дигаме го на един пиадестал. И след това ни го сваляме на земята. Ние го срутваме. Викаме един кичист, той го взима, срутва го с главата надолу и продължаваме да го тъпчеме. Да. Треньори, клуб, ръководители, журналисти. Да. И по този начин му смачкваме самочувствието. И след това казваме, в момент в който решиме отново да му дадем шанс, му казваме да видим дали си готов. А той е сгазен психически. Той не е ония футболист. Трябва малко да се промени подхода към младите футболисти в България. Има много млади талантливи футболисти, има много добри деца, има много възпитани момчета, които искат да поемат цялата информация, които по-опитните им дават. Аз това си помислих. Има ли как, като видиме, че има някакъв юношка, който става момчето и има тези критерии. Не само мога да я спира, подава, да прави някой финт и да вкара и решаваш гол, а има психиката, ментално. И знаеме, че горе-долу скоро ще се случи една такава ситуация. Ще го вкараме, ще вкара един гол, ще го извадиме, ще го вкараме пак, ще изпусне и феновете ще го направят на сол. Та ситуация може да се избегне, ако треньора и неговите съотборници, по-стари футболисти, са готови за тая работа. Те могат и те да отидат при него, да го изговорят, да го подготвят. Съгласен съм. Значи, защото ти мислиш ли си, че, примерно, давам пример, Стилян, Бербата, да, Мартин, те не са имали трудни ситуации. Да. Не са ги мачкали като юноши. Боже мили. Значи, тук говорим и за характери. Ти мислиш ли, че всеки един от тях, като учил на местата, на които са направили трансферите, не са сблъсквали с езикова бариера, да. С култура различна, с менталитета на нацията, в която са отшли. Да. Обаче, те са го преодоляли това нещо не само на база спортници качества, на база менталитет. Тук говорим за менталитет. Да, да. Ако аз мога да предам на футболисти, с които съм работил или на тези, с които бъдеще ще работя, допуснатите от мен грешки, да им ги преработя в информация така, каква те да я осмислят и смелят директно, ще бъда най-доволният човек на света. Това за мен ще е толкова добър резултат, колкото и това отбора ме да играе добър футбол, печеливш и да радва хората, които обичат клуба, в който работя. Ох, ама ти знаеш какво кажеш? Между другото, това е постоянният коментар, го чувам от всички разбирачи по футбол. Аз ще го кажа на теб, за да му отидем да дадеш този отговор. Ама тия момчета са излезнали много рано. Това има ли значение? Има значение. Разбира се, че има значение. А значи, във всеки един момент, всеки един фактор има значение. Дали ще излезеш рано, дали ще излезеш опитен, дали ще отидеш на подходящото място, дали ще паднеш на точните хора, дали средата, в която отиваш, ще те приеме. Да. Разбира се, че има. Обаче, не трябва да е самоцел да изляза между 19 и 24 години. Може да излезеш и на 27, нали, пример е Петър Хупчев. И направи страхотна кариера. Не мога да сетя другите футболисти от това поколение, кога излезнаха и как се развиха, обаче в България имаме футболисти, които отидоха на топ места, видяха топ неща, работиха с най-големите специалисти в световен мащаб. В най-добрите места, казвам ти отбори, Байер Мюнхен, Марсилия, Хамбургер, Кайзерслаутен, Астън Вила, Селтик, Манчестър Юнайтед, Атлетико Мадрид, Лил,
Волсбург, Сервет, боже мили, то мога до безкрай. Значи, мога да... АЕК, нали, да. Футболисти, които играха на топ ниво срещу топ футболисти и са падали на топ специалитет. Мислиш ли, че те футболисти не им се е запечатало нищо в главите и те няма какво да предадат като знания на българските футболисти, които идват отдолу? Ами като имаш, то не... Как да стане? Ами те не могат самички да отидат в един отбор да кажат, искам да се запиша да стана тренер тук. А, искаш да кажеш, че българските отбори дори не ги търсят тия хора? Ами разбира се, назначават се хора, които нямат по-голям опит от нашия. Егати. И нямат повече знания от нас. Смея да го твърдя това нещо. Имах късмета на пролиценз да бъда в Нион за един от финалните изпити. Яко. Да, и тогава бяхме с Демиан Дън. Аз съм играл срещу него, като беше футболист в Блекбърн. Да, знам, помня го този матч. Гаргоров кара с глава. Гаргоров! Ма не, виж какво, той може да е 1,60, обаче скача на високо, защото има футболисти, които са 1,80 и скачат надолу, нали? Тома! Искам да знаеш, че аз бях... Като скочат и стават по-низки. Бях се кара този матч. Той бах ти инфарктния матч. Ами виж, има много матчи в България, когато много хора са българи, подкрепят. Аз спомням еуфорията след матч с Леверкузен, като бихме Леверкузен. Бихме Леверкузен, един много силен отбор, който игра финал за кеш. Бяхме много силен отбор тогава. Вие бяхте ужасно силен отбор, да. Не много силен, така, ужасно силен. Спомням се интересно, защото от този матч аз и Велизар не бяхме тренирали 2 месеца и Ешич ни извика преди матча и каза, вие двама трябва да играете този матч. И ние с Велизар му казваме, не сме тренирали, няма проблеми, изберете си кой да играе нападател, кой е зад гърба му. И Велизар ито ще играе център нападател, зад него. Ети го избора, готово. Така че има неща, когато българската футболна общност е обединена. Да. Подкрепя, спомням си точно този момент, когато Литекс влезна в групите, когато Лески влезна в групите, да. Когато ЦСКА влезна в групите. Просто клубовете създаваха качество, продукт. Вярно е, прав си. И може да се случи пак това нещо. Сигурен съм, убеден съм в това нещо. Просто трябва да има малко повече доверие в хората, които са видяли малко, да. Постигнали са немалко и могат да го предадат и искат да го направят. Ай си говорим сега за мачо. Кажи ми... Ние до сега си говорим за жени. Говориме. Дай сега си говорим за мачо. Конкретни мачо. Дай конкретни мачо. Искам да ми разкажеш за Ливърпул. Значи, какво е човек да излезнеш и да видиш една тенска срещу най-щастливия и най-тъжният момент в моя живот. Казвам ти го честно. Е, ти пропусна, да. Научих за жребия в 6-то районно. Извинявай. Разпитваха ме тогава, нали бяха ме прибили. Не знам дали го разказвам това, нещо няма значение. Абе ще ми го разкажеш, кажи ми как така сте прибили си в 6-то районно. След мача с Тирана мисля, че беше, се прибирах вкъщи и ме причакаха пред блока двама от една страна, един от друга страна или двама и двама. И в един тунел ме сгазиха, да, направо ме претрепаха. И пълзейки не отих до колата, качих се горе, закараха ми Пирогов, но след това играх финала за Суперкупата на България с Левски. Имах късмет да вкарам гол и сървах доспа тогава, не съм сигурен, нещо такова беше. Ама си решил, че тия са лескари? Не казвам какви са, просто такава беше случка. Та, идеята беше, че жребия го научих в районното, да. И бях с разпитващия полицай, радиото работи, казват Ливърпул, аз казвам yes! Да. Целият обиндован и ткон. Така, излезнах се, играхме срещу Ливърпул, скъсах за мое голямо съжаление мускул и сухожилие около 13 см и пропуснах реванша. И затова казвам, че за матч с Леверкузен излезнах и играх реванша с Леверкузен. Всъщност го играх без тренировки. Кажи ми обаче за Ливърпул, ние сме ливърпулци с тебе. Там бе по това време сами Хюпия. То гигант, човече. Да. Джерард, Морентес. Морентес беше дошъл, верно? Печелиха кеш, нали? Кеш печелиха. Да, 25 да, година печелиха кеш. Нас ни се пада два пъти шанса да играем с такива отбори. Първо Милан. Сега наскоро даже ми изпратиха снимки от матч с Милан. После ще покажа. И след това ни се падна Ливърпул. Паднаха ни са двата актуални европейски шампиона да играем срещу тях. А какво е да те гони Гатузо, бе, човек? Ще покажа снимка какво е. А, и стига, това е ужасно. А иначе мотивация. По-скоро да избягаш, колко да не попаднеш в мисомилачката. Нали? Защото то влиза вътре и излиза трева. Нали, става да, е така. Абсолютно. Е, добре, за Ливърпул с Джерард и с... За мен беше сбъдната мечта.
Тогава ето бях наистина, може би, в най-добрата си форма и за съжаление си контузих точно този мъч. Да, бе. Но тогава много неща имаше напрежение психически от всичко това, което се беше случило и така нататък. Как му щеше ти дойде една победа на Анфилд, човек? Ами аз бях на Анфилд, само да, че тогава тренирах с отбора. За мое голямо съжаление нямаше как да участвам, защото беше рисковано. И помолих треньора просто да седна на пейката, да не ме взима в състава, който е, защото там, да. И той така беше много окей с мен и ми го направи тоже специално за мен. Това е нещо уникално. Вземе специално в Леверкузен, за да мога да ми бърна внимание там докторите и да може за реванша да съм окей. Да. Но тези мачове просто показаха, че разликата, може би тогава, не знам как е сега, разликата не беше толкова голяма между нас и водещите отбори. А те бяха егати отбори. Ами Ливърхузен играха финал за кеш, ние ги осърнихме. Ливърпул спечелиха кеш, ние бяхме почти равностойност с тях. Да. Милан спечелиха кеш. Спомням се, че на Владо Манчев втория матч му свириха две засари, които нямаше никакви засари. Да. Той буквално си ги беше сложил на гърба и тече с тях. Смятай. Толкова добър отбор бяхме с Люпенев, с Методианов, нещо, с нещо страшно. Много, много, много силни футболисти. Нещо страшно, а само като Сета и Леверкузен, въпреки че... Осъднихме Шахтьор Донец. Да, бе, чувак. Отбор, който осъдни Борусия Дортмунд. Те спечелиха и това, бе, Лига Европа. Идваха да ни гледат с Черноморец Бургас и казаха, вот, я ще ги прецапаме 3-0 в София. И след това стренаха с една топка повече от предвиденото. Оп, айде. Да. Това е уникално да се изправи същи отбори, да видиш тия екипи отблизо, човек. Съгласен, отблизо съм. Лицата им, на тия хора, които ги гледаме, значи, само по телевизията. Това ти дава възможност да се докоснеш до нещо, за което си мечтал точно тогава, когато те връщам 20 минути напред, като си говорихме. Да. Когато съм вървял по улицата и ритал съм камъчета и съм си мечтал да играя пред пълни трибуни. Аз живеех буквално за футбола. Свършваш училище, отивах да играя пред блока. Отивах на тренировка, връщах се, отивах в училище да играя. Да. Влизах вкъщи, взимах една топка, удръхах в стената, ритах. Да. Нали, дах много бой, защото не учих уроците си, но имаше цена това нещо и тази цена беше като изляза на терена да си доставя истинско удоволствие, истинска наслада. Да. Нещо, което сега малко по-различно обществото, няма го и може би от това страдат водещи отбори. Казвам честно, за мен като футболист на Роза долина Казанлък, да, най-важното нещо беше да отида да гледам турнира Долината на Розите, да гледам Лески, ЦСКА, как са там и гостуват. След това в Берое да отида да седна на стадиона и да видя как целият стадион скача. Първият матч беше Берое Локо Пловдив, заклевам ти се, прибрах се вкъщи и казах на баща ми, човек, не ме прибира от Стара Загора, искам да съм футболист на Берое, не искам никакви други. Пълен стадион. Той вика, моето момче, стигни се малко. От Берое ще отидеш където си пожелаеш. Само тренирай, бил съм 8-ми клас. Да. И си казваме, човече, не искам друг отбор. Това е отбора. Няма такава публика, няма такива фенове. Да. Няма такава атмосфера. Да. И в един момент става така, че ставам футболист на ЦСКА и за матч евротурнири с МТК Мещим или с Конструктора, беше първия матч. Да, преди това, да. Отивам към армията, автобуса пътува по Цариградско шосе и гледаш червено море от фенове. И нали, те ми базикат моите отборници и сега да не да ти паднат гащи, като изяш тера. Да. Знаеш? Обаче, истината беше, че това се е загубило някъде. Няма го момента, който ние живяхме за купата. Отиваме Стара Загора с Берое, отбор от две група. Да. И автобуса не може да мине от гора от фенове червени. Казвам ти, пълен стадион. Отиваме за финала и автобуса отива към Васил Левски и феновете буквално бутат автобуса. Това някак си се изчезна, загуби се то. Това е искрата, разбираш, това е нещо, което дава наслада, това е нещо, което ти мотивира допълнително. Викаш, без фена не е същото. Значи, смея да твърдя, че в България имаме фенове, които не само обичат отборите, те направо милеят за тях. Говоря ЦСКА, говоря Левски, говоря Локо Пловдив, говоря Ботев. Е, да, ма ти... Хора, които, подкрепяйки отборите, виждаш как живеят с отборите, разбираш? Да. Това, което правят феновете на Левски в момента, е невероятно. Между другото, ти си последното поколение в националния, който успя да фане пълен национален, пълен стадион. Аз съм ходил да ви гледам. Пълнахме стадион. За мен беше много трудно да попадам в националния отбор. А това що бе, човек? Причина... Днеска съм си блъскал главата. Ами, по проста причина, че имаш много силни футболисти. Спомням си един матч с Малта, в който матч и аз си го толкова бях матч в добра форма, че нямаше как да не играя. Обаче, позицията, на която започнах, беше най-странната, която съм играл някога през живота си. Коя позиция? Аз в ЦСКА бях нали, основен реализатор и играх ляв бек с Малта. Да, бе. Напред играха
Манчев, Бербатов, Мартин. Валери Божинов, а или не, Валери Божинов беше. А Благо играеш. Благо, Стилян, Чавдар игра, да. И нямаше къде и Лявбек. Е, толкова ли не сме имали Левбек? Нали Лусил Вагнер още беше? Не, не говорим за български тогава национален отбор. Е, нали той беше тогава, беше натурализиран. Значи, ме извиняваш, ама това не го разбирам, честно. Да, е, добре, сега имаме двама. Не го разбирам. Уби ме, не го разбирам това нещо. Ако си толкова каш, е добър, играй си собствена държава. Е, как да играш в Бразилия? Това е българ. Значи ще гледам мачовете по телевизия, ще пляска и ще радне. Съгласен съм, да. Елементарно е. Аз не мога да разбера. Има някои неща, които не ги разбирам. Да, бе, ще кажеш, сме Андора, сме 20 сега, човека, 20 мъже. С цялото ми уважение, те са много добри футболисти. Нали? Те са страхотни футболисти, в клубници отбори правят невероятни неща. Обаче място им не е като химна и да, те се чуват къде химна. Да слоят ръката. Нали? Да, значи, да, прав си. Малко ми е... Не е моето нещо. Еволана Ибрахим Агай, който беше молен буквално десен да отиде на централен щим беше. Е, бъркаш ги двата щата, да. Чакай малко, бе. Централен защитник Ибрахим Агай. Дълги с големите точно крака. Молиха го да отиде на европейско, той отказа, каза съм българин. Еволана прави това нещо. Браво на момчето. Да. Та идеята ми е така. Значи, нещата лекичко се изместили от фокуса. Добре, кажи ми за европейското. Ти влизаш точно след като се прибират от европейското в националния отбор. Аз тогава август, не знам и все още не мога да си дам обяснение защо не отидох на това европейско. След като бях в топ форма, имах сигурно 18-19 гола за ЦСКА, като атакуваш халф. И отидоха хора, които са вкарали по 6, но... Ама и ти стана футболист на годината на ЦСКА на следващата година. Ти няма, беше в егати формата няма 2-3 години, човек. Въпрос на избор е това нещо. И сега като треньор трябва да разбера, че трябва да се приеме това нещо. Но като футболист, уби ме, не мога да го приема посмъртно. Аз си мислех, че щом правя тези неща на терена, мястото ме е определено на друго. Да. Но такъв е живота. В крайна сметка виждаш неща, които ти дават уроци, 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 уроци. И ако не изведеш правилните неща от тях, няма смисъл да казваш, че се сблъсква с това нещо. За мен това беше много неприятен урок, болезнен, но част от живота. А като гледаш европейското... И... Искаше ме да бъда там, да съм с те моите колеги, с които съм израснал, с които съм играл, но беше много силно поколение, много силна генерация, много силни футболисти и в крайна сметка съм приел това като избор на треньора. Е, това си говорихме днес с момчетата. Викаме, може си представиш, щом Янев не мога да влезне тогава в националния отбор. За какво поколение става въпрос? А това поколение плюваха по него и заяха по него все едно, че е най-черното, а сега като теглиме чертата какви футболисти бяха, че даже халфовете на националния отбор беше и Мариан Христов. Нали? Той е най-възрастен, но говорим за Кайзер Сонтър, Чарлтън, по това време Атлетико Мадрид, Леверкузен, Лио, Селтик. Още беше в Селтик. Говориме за... Божинов играеше тогава и правеше, вкарваше по 2 гола на Милан. И става просто за егати поколението. Щом ти не си могъл да влезнеш. И ние днес си блъскаме голите, викаме как Янев не е бил на европейското. Лесно как. А сега те виждам днес и си викам, ето ако днес ако влезне да играе, в ЦСКА в мъже, че играе по-добре от половината. Ако мога да се запиша... Бих се записал, защото като гледам се в по-добра форма от някой. Да, факт. Но идеята е, че когато имаш възможност, това трябва да го разберат по-скоро те, които са в момента на терена, когато имаш възможност, трябва да се възползваш максимално от шансовете, които имаш. Ти имаш и възможност да поиграеш още в ЦСКА. Що не го направи? Говоря като треньор. Що не влезна да ритеш, значи, бе? Имате право. Така възприемам нещата. Или се концентрирам върху това, което правя. Да. И го правя максимално добре. Или другото вече концентрацията се губи. Не мога да мисля, аз ще вляза на терена. Обаче сега ще правя ли смяна или няма да правя смяна. Ли как отвън? Да, бе. Така че, ти мене, ако ме питаш, Манчев може да влезе сега да играе? Може, факт. Знам, че може. Поне ще е по-бърз от 3-4 от отбора. Той си беше много бърз, Манчев е много бърз. Той си, значи, две светкавици съм виждал, Марто и Манчев. Марто и Манчев, да. Това е. Човек, имах треньори, казваха ми, нали, подай на един от двамата и ми заходи. Все едно на Цареградско да дадеш топката на един с мотора и да му кажеш, настигни го. Да, така е. Нали, как да стане тази работа? Бяха самолети, човек. Даже, вижте какво кажеш, още са. Въпреки, че като го видиш, Марто, как изглежда, аз съм сигурен, че още е.
Виждам ги как тренират, как се поддържат. Останало им е това, което са били в толкова големи отбори, първенства, хранителни навици, неща, които са полезни за тялото. Е нормално. Сега в днешно време отборите правят ли хранителен режим за футболистите? Защото аз вярвам, че дори за постовете трябва да има различен тип хранителни режими. Разбира се, трябва да има и различен тип тренировки, но въпросът е, че и да се прави, не сме толкова добре организирани, както, например, давам пример с нашия Ливърпул. Виждам, понеже аз много следя какво случва там. Клоп сега в момента изгражда база, която ще бъде на светлинни години от всичко останало в футбола. Бил съм на места като Лио, Леванте, да, където съм трупал опит и знания и съм виждал, примерно, свършва тренировката. Да. Те имат ресторант в базата. Шеф-готвач, който ясно знае в този ден какво са натоварвали, какво трябва да се хапне. Има професионалисти, които, примерно, давам пример за Лил, Соломон Калу получаваше около 240 000 евро седмични пари. И тренировката е в 11 часа, той идва на базата в 9. Да, идва с Ламборджинито. Няма значение. Обаче идва, гледа на таблото какво му е записано като програма за деня, да, изпълнява го, влиза, казва здрасти на всеки един тренер, отива при неговия кондиционен тренер и казва: аз съм готов, може да започваме. Отива при физиотерапевт и казва: аз свърша 30 минути, трябва да ми бърне такова и такова внимание. Да. Нямаме възможност да разполагаме с такива бази, защото, дам ти пример с тези отбори, ние ако искаме да бъдем добри, трябва да се целяме в големите отбори. Ако искаме да бъдем посредствени, трябва да гледаме някои посредствени. Добре. Смея да твърде, че в България има потенциал 2-3-4 отбора да бъдат наистина на много добро ниво, защото разполагат с нужните ресурси. Когато се правеше, защото според мен се правеше в Литекс с тия неща, ти ги хвана тия години. Професионално гледаш ли си това? Нещата бяха наистина много професионално, на много високо ниво. Единственото нещо, за което мислехме, беше футбола. Бяха събрани много качествени футболисти. Светли Тодоров се върна от Англия, аз се бях върнал от Франция. Да. Ивайло Петков, шампион с Фенербахче, се беше върнал в отбора. Да, имаше. Росен Кирилов играеше. Не, Росен Кирилов не беше в този отбор. Том. Том. Ей, то беше като футболист. Имаше много добри български футболисти. Бодуров, Пламен Николов, Занев. Да, покрай тях изградихме много добри млади футболисти. Попът Георги Миланов, Ивелин Попов, Страхил Попов. Да не изборявам всички, точно ще пропусна. Кишишев се беше прибрал там, да, от Англия. И бяхме направили много добра сплав между млади и опитни футболисти, но и ръководството ни осигуряваше абсолютно всичко, от което се нуждаеме. Лагери на топ места, контролни мачове с топ отбори. Само в тези неща можеш да израстваш. Всичко като организация вътре в клуба беше перфектно и резултатите бяха на лице. Имаше ясен план, имаше ясна стратегия. Искаме да премажем цялото първенство и ние го правихме. Да, факт, така беше. И даже играхте. Едната година завършихме на 16 точки от Левски ЦСКА. За какво говорим? Нямахме загуба от тях. Идваха отборите и се молиха да паднат с по-малко голове при нас. Това усеща ли се в началото на мача, бе? Еми как да не се усеща? Идва Левски и ги усещаш, че са препикали. Идва Левски. Те идват с голямото самочувствие, с новото фенове, с новото публика, обаче дама... срещу тях застават футболисти, да, с доказани качества, с изграден менталитет на победители и ти в един момент започваш да сблъскаш този менталитет и разбираш, че те няма да отстъпят и метър назад. Ха, викаш и... пък да викат колкото искат феновете. Ами аз това най-много ми харесва в нашата игра, че феновете са катализатора, който дава необходимата допълнителна така мощна енергия и ти дава възможност да развиеш всичко, което искаш в точно тези конкретни 90 минути. Без феновете е различно. Някакво завождаваме. Ами добре, ти смяташ ли, че България, българския футбол е в коронавирус от много отдавна? О, даже то от тук тръгна цялата зараза. Да, играеме си без публика, изобщо не ни бърка. Значи, четох днеска, че искали да пускат 30% капацитет на стадионите, ще има някой отбор и никога не бъде. Те не са го правили никога, викаш. Как да стане това нещо? Но, значи, всичко опира до реклама. Всичко опира до искане. Всичко опира до... Не може да кажем, че нямаме възможности. Имаме възможности. Да, защо не покажем най-добрите моменти от някое първенство? Няма ли такива красиви моменти? Воле, задна ножица, фаул, дуспа, атака. Да покажем някои добри футболисти, които правят неща изключително. Да накараме зрителя да се върне, да изградиме възпитание, култура на стадиона, да може едно смес да отиде цялото на стадиона. Да има... Отивам на матч, примерно, сега давам пак излишни примери, отиваме на матч с Тошко Янчев и Велизар, да, Еспаньол Барселона. Е, това е матч. Дерби, дерби. Барселона, Барселона, знаеш. Да. На стадиона е спинал 0 на 5. То скача на всеки гол като луд. Никой не му прави елементарна забележка. Няма, да. Значи,
Ти си фен, отиваш на стадиона, жена ти е от един отбор, ти си от другия отбор. Да. Прегръщате, целуете се, мразите се по време на мача, но не се обиждате. Не се наранявате. Да. Не излизате от рамките на нормалното. Свършва мача, отивате в ресторанта, сядате и обсъждате мача. Говорите се, мача е свършил. Да. Вие не може да промените нищо, разбирате. А тук, ако идеш и скочиш, лески вкараха на армията, какво става? Майко мила. Не да? Могат да го изнесат. Съгласен. Ще Съгласен трябва с... да го изнасят на различни части от носилката. Да. Защото ръката ще му в Г сектор, кръка ще му в остатъка. Нали, говориме за уважение. Толкова ли е трудно? Ние сме същите хора, отиваме на една и съща работа. Да. Заставаш и му казваш, здрасти, моят отбор победи, дразни го колкото искаш. Не го замервай с бутилката от бира в главата, нали? Оф. Не му хвърляй бомбичка в джоба и да излезеш от стаята. Е, това намаля, бе. Това сега вече не е чак така. Какво значи намаля? Ти като я пуснеш бомбичката на Васил Левски, като удариш двама полица и едно дете. Да, бе, жена, удариха жена, направо грозна работа. Нали, за какво става въпрос? Значи, може да бъдем толерантни. Не е като да не може да бъдем. Аз сме да твърде, че... Англичаните казаха и те същото. Малко постановка беше това. Еми, постановка беше, ама пак и постановка, постановка от българи. Постановка, не имаш така песен? Да, да. Ама пак и от българи постановка. Не беше от дошъл от Израел. Малко от коронавирус. Е, не знам. Това е... Аз отбягвам в моето предаване коронавирус и такова. Я ми разкажи съвсем, понеже говорим за ЦСКА, говорим за Берое, така, правим се тук, че не съществува една ситуация. Ти си бил отвлечен, бе, човек. За да отидеш да играеш в Олимпик Тетевен. Така, подписах де-факто. Как са те отвлекли, си бил на 17? Ами ако не го наричаме така, ще го разкажа. Абе, човек, разбрах, че сте поканили на 17 да играеш в Тетевен. Най-учтиво разхождах се по улиците. Стара Загора. В Стара Загора. И най-учтиво 4 човека ме настигнаха. Да. Помолиха ме да вляза, двама се ме хвана за ръцете, двама за краката в едно такси. Моля ви, другарио Янев. И ме закараха там, където трябва. Но такива бяха времената, защото при това, мога да ти разкажа друга случка, в съвлекаването на ЦСКА, мултигруп мисли, че тогава бяха, не съм сигурен, или хора на тях, влезнаха, цени бухалки бяха и казаха, ти си в нашата кола се качваш, за да разберете тук, че още много малки да определяте нещата. Аз се качих и на един софар избягах. Отворих задната врата и избягах. И стига, тия па е гатите пасите, за това, да са заключили задната такова. Тогава бяха такива жигулитите, нямаше как се заключи. Няма централна водка. Лада Нива няма... Както иде. Та идеята ми беше след това точно така случи, но благодаря на тази случка, да, аз съм много благодарен, в крайна сметка, аз успях да се развия като футболист, като личност и като човек, който се докосна до неща, които в противен случай може би или ще се случат трудно, или може би нямаше да се случат. Да. По този начин успях да стигна до върховете в българския футбол. Това ти е било и... обещано, доколкото знам, от собственика на Олимпик Тетевен. Тошка Станислав Танев каза, че от тук нататък той ми става баща. Аз му казах, аз имам баща, не ми трябва втори. Но той каза, човек ще се грижа за тебе, ще отгледам и ще ти дам възможност и шанс да развиеш качествата, които имаш. И ще се грижа за тебе. Аз от него от семейство не съм видял нищо лошо, напротив. Да, да, да. Той заедно с жена си винаги се държали добре с мен. Винаги са ме напъствали. И благодаря на него подписах всъщност с ЦСКА, защото имаше вероятност да отиде на друго място. В Левски. Когато тръгнах да подписвам... всъщност, когато аз тръгнах от един лагер на младежки национал отбор, да, жена му ме взе с колата и ме тръгнахме към София. Каза, има две оферти за теб. А, има два варианта. Лок София тогава бяха много актуални или Левски. Нали, САЩ ще реши, които дават повече пари. А ти си Сахар. И аз реших, че трябва вечерта да ги умолявам. Те казаха, бе, спокойно, ще отидеш да играеш на добро място, ще се развиеш така нататък. Да. И сутринта, като отидохме да подписваме договора, ЦСКА бяха първи. И аз без да гледам какво подписвам, направо подписах, след това съжалявах, нали? Е, що е? Не съжалявах от гледна точка, че отидох в ЦСКА, съжалявах за това, че да, не погледнах условията, защото да, подписах за без пари. Но качвах се в колата, баща ми пита с кой подписи, аз казах ЦСКА, и той каза, супер, за какви условия, аз казах, не знам. Е, виж, по не съм гледал, само рекох така. Да. Да. Така че така се развиха нещата в моя случай, но за мой голям късмет се развиха по добър начин. Аз винаги съм казвал, че уважавам Левски като отбор и като клуб. Да. Винаги съм получавал добро отношение от Наско Сераков, да, в националния отбор и винаги, когато сме се виждали, той винаги се държал така по начин, по който ми показва, че
Няма разлика кой откъде е. Важното на терена, че всички сме еднакви. А имаше ли го това в националния отбор, когато ти играеш? Левски, футболистите от Левски, да, имаше го. ЦСКА, интересна, лагери. Лагери не бих казал, но дори на тренировка се усещаше напрежението. Стига, бе. Да, напрежение, като казвам, лагер националния отбор, след който лагер предстои дерби, Левски, ЦСКА, на здрави смаска ли се? Това от друга смаска. Да. Смаската му е друга на нея. И се усещаше напрежението по време на тренировките. А после на мачовете? Вие сте били минал седмица заедно. После на мача се изтрепахме, човек. Викаш, няма значение, че сме направили хикс с Малта. Как можахте, бе? Хикс с Малта не съм правил. Чакай сега, дай се разберем. Хикс с Малта не съм правил. Е, как ще не си? Ти не си участвал в този мач. Значи, браво, Ице. Отказвал си. Видял си условията. Само гледах. Тук не участвам. Да. Добре, да, защо като толкова хубаво се е погрижил за теб този човек и така е си удържал на думата? Кому е било нужно така учтиво да те помоля да влезнеш в кола? Такива бяха времената в интересен сет. Ако не бях отишъл на едно място, ще да отида на друго. Аз бях тогава футболист на Берое във В група, бях ученик, де-факто. Да. И той просто искаше да изпреваря конкуренцията и да ми покаже колко е сериозен в намерението, се реши да ми го покаже по този начин. Но след това той беше човека, който ме защити, когато да, имах проблеми да се връщам в Стара Загора. Да. Еми, чакай сега, ти си тръгваш от Стара Загора, отиваш в ЦСКА, като и вкарваш гол на ЦСКА. А как отиваш в ЦСКА? Такава история, не искам се връщам към нея. Ти си подписал с ЦСКА. Човек, ти си енциклопедия. Или има някой, който ми следи телефона. Не, аз обичам футбола, брат. Така ли? Да. Значи, сега ще ти кажа. Ти си подписал с ЦСКА и мача Берое ЦСКА и ти е бати вкара гол. Аз подписах с ЦСКА, бях на лагер с младежки национален отбор. Върнах се в Стара Загора. Никой не знае за това нещо. Е, аз знам. Така. Не, че тогава. И мача Левски ЦСКА. ЦСКА тогава се бореха да станат чемпиони. Водиха 1-0. 82-ра минута доспа. Гледам, всички се обърнат, никой не иска да бие доспа. Викам, що пред пълен стадион да не вкарам гол на ЦСКА, да си му стане за така. Да, човек, верно. Да. И на 19 години вкарах. Няма да ти кажа как съм се качвал в тунела, нагоре по стълбите. Емо Костадинов върху главата ми. Галин върху главата ми. Методиано върху главата ми. Да. Ти трябва да отидох в ЦСКА. Не, те не знаеха, но Емо Костадинов знаеше, защото Емо Костадинов беше като подписах договора. Да. Отивам в ЦСКА. Първите три месеца се бичах в бунгалата. Не в съблекалната? Не. Един добър ден, така за мен, слънчев, Методиано дойде, капич, стига се излагал, да е всичко забравяме. Идва в съблекалната, ти си част от този отбор. Методиано беше истински лидер в интерес на истината. Да. Първо беше един от футболистите, който най-техничен, с който съм играл някога през живота си. Да ни кажа, че от тези, които съм гледал. Да, бе. Човек, той можеше да прави каквото си пожелая. Вързаш му ното около едната ръка, един крак отзад, ти ежи в 30 през нощта, отива до туалетна само и излезе, почва да твори. Но да твори. Идеята беше следната. Истински лидер имаш тогава в Съблекалната. Да, той, Емо Кремелев. Емо го видях оня ден е тук. Галин Иванов. Да. После Лю Пенев. Да. А какви имена става човек, поговориш ти, бе, бат. Късмет, че попаднах в та... Коце Видов. Да, Костатин Видов. Човек. Ти не можеш да се представиш. Не мога, защото всичко това беше характер до характер. Разбираш? И ти там. Как оцеляваш ти в тази ситуация? Ти не си ли препикал на първата тренировка? Знаеш, какво ще правя тук в ЦСКА? О, баща ми, не имам какво правя тук. Първата тренировка няма да забравя, свърши тренировката. Звъннах на баща ми по телефона и казах, човек, и ладе ме вземеш. Примирна се. Това тук не е за мен, тук само футболисти. Виж как ще игра, какво ще става? Аз не мога. 40 човека бяха на първата тренировка. След това, да, Ерик Катуци почна да залага много на мен. Да. И мисля, че това беше един от най-добрите така, отбори на ЦСКА. С перфектни във всяка една линия. Кременлев, Галин Иванов, Томаш, след това средата на терена Методианов, Тошко Янчев, Коце Видов, Светлио. Вижте, това става просто. Да, след това напред аз, Манчев, Бербатов. Имаше футболисти, такива, каквито не мога да си представиш на пейката. Нали? Ето така като Ман Сити, с дълга. Всички мои играят. Бяхме като Ман Сити, но за нас това беше нещо много добро. Играхме много красив футбол. И вътре в Съблекалната настроението и така колектива беше на много високо ниво. Това, което ми показа снимката, която ти е дал идея, да, Берло, да. Е точно това. Колектив в истинския смисъл на дума. След това дойдоха още по-добри футболисти. Нали? И Велизар, и Бадема. Да, Бадема ви от Лук София. Да, точно така. И Мурат Хидиоет, и Трика, и Тяго Силва, и Гай, и Валю Илиев. Валю, да. Валю вкара гол на Ливърпул, между другото. Точно така. Валя от Враца, Валенце. Голема работа си.
Това беше много яко. Много заведех, яко, много, много, гол, много силен отбор. Бяхме много силни характери вътре с Сабликаната. Точно това нещо. Ама защо постоянно го напомнеш? Искаш да кажеш, сега няма ли характери? Такива изявени яки мъжаги, защото на мен Валио Илиев, ако ми тропне по това време, какъв беше, го спомниш, като трамвай беше в гърба, ако ти тропне... Всеки един държеше на колектива, всеки един държеше на Съблекалнята и дори тези, които имаха силни индивидуални качества, ги така насочваха към отбора. И това беше важното, това беше хубавото, защото... Ясно е, че Манчев ще кара 25 гола на сезон. Ясно е, че Бербатов се откорява от другите. Ясно е, че Методианов е над всички останали. Ясно е, че Коц е невероятен халф. Да. Ясно е, че в защита има Штеф. Обаче те обединяха всички свои най-силни качества, за да може отбора да върви напред. Мравуняка. Точно така. И не позволяваха никой да излезе. Вариант тренировка, когато се отпускал, когато си правил нещо, което извън нормата, няма забравя, Кремелев беше от този футболист, идва, казва ти това, искам да го правиш на терен в събота. Още една штука, ще те препарирам. Смятай. И си до там, да. Така че също беше в националния отбор. Аз попаднах на класически примери за характери. Такива, които просто покрай тях то е лесно да вереш. Нали, и Стилян, и Мариан, и всички останали, нали, които бяха просто хора на думата. А как се играе футбол с футболисти, на които знаеш, че му я подадеш и той верно ще я спре? Зависи с перерито коше. Ема това ти кам, там по това време много лесно се играе, няма... много лесно се играе. Това ще я кажа. Играе ли се приятно? Лесно. Много лесно, приятно. Има напрежение, защото ти не знаеш дали са на тяхното ниво и дали няма да... Нека това да е напрежението в един отбор. Да знаеш, че другите са много добри. Ама това, а ти, дава стимул, това ти дава стимул. Това е, да. Да показваш това, което дори нямаш. Да изличаш от себе си неща, които дори не подозираш, че притежаваш. От такава гледна точка липса ми работа на терена. Оф. Много. Нали? Много. Всички така да се ти да си подаваме, спирам. Имало ли ситуации като с Манчев и с Бербо? Съм убеден, особено па с Манчев. Съм сигурен, че имало ситуации, в които топката е там и си викаш, не, той не може излезне от тази ситуация и няма и как и да я изиграе, няма как да я настигне, примерно. Защото Манчев беше в футболисти, които рядко имаше топка, която няма как да настигне. И стигнаше ли на корнера, рядко беше от футболистите, които няма как да я изиграе. Изглежда ти, че няма, вече приключила е тази работа. Даже си защитник и си такъв. Не мога да му мине, тук няма место. И той, фу-фу, и нещо се случи, копале и я прави. Виждал съм неща, които излизат от логиката на нормалното обяснение. Виждал съм тези футболисти, които ти ги изборяваш и казваш как правят неща, които ти след това се опитваш да направиш, но не ти достига 30 км в час скорост. Или прибиране тип оставане на противника да отиде да се изчишка до Съблекалнята да се върне. Да, само и чао. Да. Така че, какво да ти кажа, човек? И късмет съм имал, аз и във Франция попаднах на много добри футболисти. Имах възможността с Батлез да играя, с Морейра, с Алекс Ромао, с доста изявени, Акрур Насим. И играл срещу много. Какво значи това? Дед ми разказа дебют си, извинявай, Бензема, Жунино Пернамбукано, Сони Андерсон. Абе, човек, как играеш срещу това? Аз Бен Арф. Как играеш срещу това? Ти ще такъв, тук днес сме играли, бате, срещу Беро, тук и други ден, излизаш с тия. Значи, как изглежда темпото на футбола там, отвътре? Малко по-различен с около 15 км в час. Значи... Копе! Да. Нали, аз истината е, че дойдох от мачове с европейски топ отбори. Леверкузен, Хамбургер, Монако и така нататък. Да. Отивах на едно място, където си помислих, че съм вау. Готов съм. Обаче се оказа, че ситуацията е наистина е вау и трябваше да наваксам. Защото съм много след тях. Ами как? Те хора мислят по различен начин. Те хора функционират по различен начин. Нещата, които направиха с мен, аз трябва да бъда честен, не съм бил в топ отбор в Европа, но бях в топ първенство и видях начин на мислене. Те са професионалисти от до. Отиваш 4 дена изследвания. Не ги интересува, това е медицинското за влизане в отбора ли? Да. 4 дни изследвания преди да подпишеш договор с отбора. Ти трябва да си чист, трябва да си клиър. Няма как. Значи ти си клиър. Обаче не само гащия са клиър, ами трябва, всичко останало. Бе. Медицински и 4 дни? 4 дни. Един ден ми гледаха кости, на другия ден ми гледаха мускулите, на третия ден ми взимаха кръв. Взеха ми 8 такива проветки кръв. Човек, викам,
ще умирам, повече няма откъде. Аз нямам повече кръв. Как да игра? Да. На другия ден психолог разговарят с теб. Чак тогава ти подписваш договор, защото те вече знаят футболните качества. Да. И попаднах на страхотен треньор, на страхотен екип. Ивон Поликен беше треньор в Гренобъл първата година. Той има две купи на Франция. Се държеше с мен в интересен стък, така както никой друг не се е държал с мен. Видях отношение, което ми показа, че в футбола, в живота, където и да е, отношението е най-важното нещо. Да са добри хора, нали? Значи не ги интересува как се казваш, как си облечен от това, кога слизаш. Интересува ги как си върши работата, какво ти е отношението към тренировъчния процес, какво ти е отношението към съотборниците. Това е важното. Как се държиш към хората в хотела, как се държиш към хората в клуба. Това ги интересува. Тук нищо му, друго. Тук му викат дребнафе. А всъщност, виж как се... Това значи много за играча. Значи като ти се обликаваш, като ни позриш някой, веднага те вика треньора в кабинета и казва, пич, какво става, има някакъв проблем. Аз имах много така интересен случай с Франк Джаджия, който отиде после в Марсилия. 2007 мисля, че не приеха в Европейския съюз, не така беше. Да, мисля, да, 2007, да. 2007 е добре дошъл в Европа, ми казва той. Но, пич, да. Никъде сме били в Европа, да, ти си бил по дърветата някъде, аз доказвам. Не, не, факт, да, така, да. Факт. И той отиде и каза на треньора, че съм негативно отношение към него. Аз с него съм много добър приятел. А той обаче отива, той и тренер... Той се е пуснал майтапа, разбираш? Да. Почва тренировката, треньора казва се тренировката, я не е в офиса. Какво става тук? Отивам, той ми обяснява и аз не мога да го разбера. Мисля, че нещо... Аз му казвам, аз си правя майтап, нали? Да, аз се базикам с него, казвам, че ял банани. Той да. Ка, това е расизъм. Това е расизъм, да, факт. Човече, отиваш да му се извиняваш, отивам, извинявам се. Глоба, обяд, целият отбор. Толкова са сериозни в нещата. Значи глоба, обяд, целият отбор. Какво нещата? Ми плащаш 20 пици на отбора след тези. Това значи. Аре, бе. Да. Това търсят от нещо негативно да изварят нещо положително. Да. Целият отбор да има тимбилдинг, да мога да обясня цялата ситуация, разбираш? Да. Но той вече има етап и няма... Не, нали... Тук ние сме малко по... Как да кажа? По-приветливи. Да. Но след това оставяме нещата по потечението. Докато там отношението е еднакво от първия до последния ден. Браво е. Да. Няма промяна. В смисъл, има, но... Значи, малко са странни в отношение, не са като тук в България. Тук в България, примерно, се обадиш някой твой съотборник и му кажеш, пич, ай, ходим да вечеряме. Той казва, добре, след половин час те чака, мери си къде си. Там сигурно. Там, като му се обадя на мой съотборник и му каза, пич, дай да вечеряме в 6. И той ми казва, чакай да си погледна програмата. Каква програма, човек? И ми казва, другия петък... Човек, днес е понеделник. Какъв друг петък? Аз сега искам съм да гладен. Хапнеме, да. Искам да излеза някакъв социален контакт, да имам с някой. Там трябва подготовка. Там, да. Примерно, казва ти капитана, 4 часа в четвъртък правим покер. Участваш ли? Човече, днеска е събота. Как да знам? В четвъртък. За другия четвъртък. Какво ще правя в 4, нали? Да. Там са такива. Но са много готини в това отношение, защото ти показва, че част от отбора. А, приехаме много добре. Аз не говорих френски в интерес на началото. Треньора на втория месец дойде ми забрани да говоря английски като цяло. И кой го прави се на френски? Тук ние ти плащаме парите, взимаш си учителка, учиш, не ме интересува, трябва да почнеш да разговаряш на френски. И започваш. Ама не да разговаряш, е сериозно, в смисъл. Значи, да. Жестомимиката на френски става ли? Първо ти завързват ръцете в магазина и си умрял от глад. Обаче трябва да го направиш. Ако наистина уважаваш това, което те правят за теб, ти трябва да покажеш уважение и да го научиш това нещо. Като казах, как за раждане си поговорим за деца. Аз имам детенце на 7 месеца, малко, ти имаш малка принцеса. Днеска е празник, да им честим празника. Днеска, 1 юни. Имаме една принцеса, един страхотен пич. Един е на 11, другата е на 6. И със страхотен каза са Ема и Крис. Да. Честит празник е на твоето ретенце. О, моето Доминик се казва. Виж какво българско. Доминик страхотен. Доминик Йотов. Доминик. Да. Кажи ми обаче, ти имаш едно нещо, което искаш да направиш за деца. Аз няма да го описам, опиши го ти, за да можем да накараме всички, които ни гледат, да разберат какво правиш и да ти само помогнем изнадва, и ние да го направим. Изнадва, значи, по принцип... Искаш ли да го говориш не това? Не съм говорил или с е никой се още. Не, то не е рано. Имам идея в главата. Искам да помогна на деца в сферата на аутизма и да се изгради един център, да се закупи един център, да се изгради, да се оборудва и да дадем възможност на... логопеди, които са много добре образовани, много знаещи, много можещи, много добре квалифицирани, да обръщат внимание на тези деца
и да им дарат равен шанс в живота, защото аз ти знаем какво е едно ретенция, да не бъде такова, каквото всички останали. За съжаление има много такива в България и не се обръща достатъчно внимание, не се отделят достатъчно средства. Аз мисля, че това е идея, която мога да реализирам с подкрепата на много мои приятели, съотборници, хора, които са на много високо ниво. В момента съм се взел с този проект и истински искам да го развия, истински искам да видя, че хора могат да вложат също както мен, за да изградим такъв център, за да го направим, за да го предоставим, за да дадем възможност и шанс на тези дечица да получат необходимите грижи за тяхното така просъществуване. Какво те жегна да го направиш това? Да имаш това желание? Да дадеш равен старт първо, и на тия деца? Трябва да кажа, че през годините се сблъсках с някои проблеми, първо с големия ми син, защото той имаше малки проблеми в началната фаза на проговарянето и до 5 годинки му беше трудно да изразява това, което иска. Благодарение на помощта на тези специалисти той успя да пребори някои от тези неща. И дори като говоря, ми е трудно да изразя всичко, което минава през мен като емоции, защото там съм видял родители, които буквално така страдат с ежедневните трудности, които имат. Обаче хората, които са в този център, помагат ежедневно, ежечасно на хората, които страдат, на хората, които дори понякога загубват вяра. Те ме връщат и това е много важно, защото в крайна сметка аз ти знаем, че децата не са като нас и те не могат да премълчат, когато има нещо, което излиза от рамките на нормалното. Да. Те са директни, казват какво мислят, а това наранява не само детето от среща, наранява родителите, наранява тяхните близки. Искам от цялото сърце, ако мога да го направя това нещо, което ми се е зародило в главата, ще бъде най-голямата ми победа, която някога съм постигал. И всичко останало ще бъде на заден план. Дори, браво, бейте. Ако мога така да с лека ръка да премахна всичко, което до тук съм направил, би го направил само и само да изградим това нещо. Да направи то център. Точно така. Това, каква е сумата, бе, човек? Ами, смятал ли си го? Има конкретна сума. Нека да развия идеята, която имам, защото в момента съм в разговори с много сериозни хора и организации. Получавам подкрепа от най-различни места. И искам да включа колкото си може повече по възможност хора, които могат да помогнат. И да дам възможност на хората, които ще участват в тази инициатива, да получат нещо на среща. Супер. Да се докоснат до нещо стойностно, за което само са се мечтали, защото аз ти сме футболни фенове. Да. Ще дам възможност на тези хора, участвайки в тази инициатива и в тази кампания, да получат насреща нещо, което ще им остане за цял живот подарък и всички да имат равен шанс да се доближат до някои от най-големите звезди на световния футбол. Точно ще я кажа, ще го запазим в тайна, да. За да има... Ние с тебе сме фенове на един отбор, има фенове на друг отбор, има фенове на трети отбор. Ще се опитам да ги докосна до този отбор, давайки им шанс, участвайки в инициативата, да получат нещо, което ще им стане за спомен за цял живот. Хора, айде да направим и ние така, да подкрепим идеята на Янев. И ако вие искате да разберете как може да го направите това, ще ми пишете на мен и когато вече нещата се избистрат, аз и вие ще се включиме в помощта на, в това да помогнем на Ицо да реализираме това с центъра, което трябва да се направи, защото наистина е много важно, ако не си го изпитал, е много трудно да го разбереш. Той го е изпитал и иска да предотврати много хора да го изпитат. Е, това се казва истинска чиста енергия и казва, че всичките неща, които си говорихме до сега като постижения, може да ги махне с лека ръка, само да може да предотврати това, което може да се случи на някой от нас. Ако това не е чисто, не знам кое. Ице, аз ще подкрепя в това и ще съм с тебе и ще видим как мога да се включа в това и да ти помогна. То реално, ако направиш това, а ти ще го направиш, няма ако. Днеска Ицо дойде, аз ще го разкажа. Днеска Ицо дойде, толкова развълнуван, извади един тефтер, показа ми презентацията, показа ми какво е правил, ходила на срещи. Не съм виждал толкова ентусиазиран човек от толкова много години.
да направи хубаво дело. Ентусиазъм, колко искаш да седна да пият. Нека да го направим, нека да го направим и като го направим да е нещо качествено. Нещо да остане за хората. От тук започва. Това е една идея, която ми се роди в главата и която имам възможност да доразвия. Получавам нужната подкрепа на този момент, но трябва всичко да мине през много време, за да може хората да имат достатъчно време да го асимилират, да, да участват и да достигнем до там, до където съм се запътил. А ще го направиш, бе, човек. Ти гледай от Розова долина до Гренобел. Това е лесно, защото... Това е... лесно ти е! Само от мен. Искам сега да разчитам на подкрепата. Как ти е лесно, бе? Подкрепата. Какво ми не беше лесно на мене? О, ти се оплакваш! Не, шегувам. Ти се оплакваш. Супер съм, сега съм си супер. Децата стават със свои песни, танцуват със свои песни, отиваме на детска градина със свои песни. И имам чувство, че накрая ще поискат да ти вземат личната карта и да ме... Ице, жесток разговор, братко. Телефонът извъна 100 пъти. Няма проблеми. Ако Манчев се обади, кажи му, че ще се чуе. Ще го изнадам и неприятно в началото. Да, трябва викнаме Манчев да дойде. Трябва викна Вало да дойде да си говорим и с него. Са феновете на Левски ще кажат, викни някой от Левски. Кой да викнаме? Жозеф Румигбе. Съученика. Ще викнаме някой. Има много стойностни хора, които са минали през Левски, така че мога да проведеш сериозни разговори. Просто се шегувам. Знаеш, че съм приятел с теб и Манчев и затова ще кажа на Манчев. После вече по-натам вечер на Одиньо и ти, че имам... Не, викни бирали, Гонзо! Кой да викна? Гонзо! Аз ще го викна. Ще си обуя ли гащите или... Ти беше ли на този матч, а? Не мога да се помня. Как? Не мога. Как? Що е? Не го ли помниш този матч? Момчето показа белото. Беше хубав матч. Славяйте червената точка. Яне, благодаря ти, че дойде. Телефонът ти пак звъни. Аз благодаря за поканата. За мен беше истинско удоволствие. Страхотни пичо с всички, ти и твой екип. Изкарах и трябва да ти кажа, че посмях се много. Да, на мене. Да, посмях се. Значи аз сега разбрах. Вие що сте ме извикали, вие сте ме извикали, да се посмеете с мене. Но... идеята ти е страхотна. И ти пожелавам успех във всичко, което имаш като реализация. Благодаря ти и на теб, и аз ще бъда до теб. Ще ми кажеш какво трябва да направим, как да го направим. И съм сигурен, че сега от тук ще ми пишат тия хора. Братле, аз съм собственик, примерно на Лудогорец и много те гледам. И ти в капките участва, аз съм собственик на нова телевизия. И Саше дадеме, примерно на Янев, едни 300 хиляди. Вкарваш ме в много проблем. Така, за да му помогнем в това, което искаме да правим и ще спреме да даваме пари за тъпи неща в политиката и ще ги дадем за нещо смислено, затова ще изпрата пари на теб и на Янев да направите това, което желаете. Другаря, Домощиев. Интересно. Добре, това ще трябва да стане. Той ме гледа. Това е много интересно. Дай 5 точки да си ходим. Благодаря ти, че дойде. Спирам вече това. Пляс, пляс.